Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с предаването Рай Илият, с мен Желяз Столаков. Днешните гости ще бъдат интересни, надявам се и за вас. А в първата част съм поканил ръководител на рехабилитационна програма Жива, това е господин Александър Илиев. А във втората част ще бъдат гости, които са били вече тук в нашето студио, представители на програма Ново начало и представител на програма Реванш. С тях ще говорим за ежегодният футболен турнир между зависимости, който се проведе в София и тази година, 4 на 0 за хората. И така, в първата част, рубриката Моята история. Казвам здравей на Александър Илиев. Как си? Добре дошъл. Добре заварил. Ти си ръководител, създател или как е коректно да кажа, на терапевтичен център Жива или програма Жива? На терапевтичен център. Терапевтичен център Жива. По традиция в моето предаване обръщаме внимание на всички програми, на повечето поне в България, които се занимават с психосоциална рехабилитация, с възстановяване, с терапия. И съм те поканил тази вечер да разкажеш за вашата програма. Така, да започнем от там. Какво представлява програма Жива? От кога функционира, може би да кажеш? И каква е целта на програмата? Как ликува хората? Добре, добре. Благодаря за поканата. Много се радвам да се видим. Разбира се, винаги си добре дошъл в студиото. Да, познаваме се от доста време, не сме се виждали от така. Години. Точно. Благодаря за възможността също и така, поздравявам вашата публика. Програма Жива има за цел възстановяване от активна зависимост на хора, които са зависими към алкохол, наркотици, хазарт. Програмата е резидентна. Тоест хората ще живеят там. Пребивават на определено място. С португалско участие. С португалско. С португалско участие. Може да кажеш коя е португалската програма, която партнира и работите? Да, нашите португалски партньори са Вила Рамадаш, се казват. Това е един португалски център. Използваме изцяло техния опит, техните материали. Те супервизират екипа, дават едно рамо понякога, когато имаме нужда от такова. И обучават екипа. Нали? Като казваш екипа, какви специалисти, какви хора взимат участие в екипа? Как е сформиран? Екипа е смесен. Екипа е смесен. Имаме лекари към екипа, имаме психиатър и общо практикуващ лекар, имаме психолози към екипа, имаме хора с личен опит. И това са хора, които са били зависими. Излекували са се и след това са обучени да работят с зависими. От мой опит, сигурно ти ще потвърдиш също нещо, съвкупност от хора, които са зависими. Това дава добър резултат. Дава добър резултат. Хората имат различен поглед. Различните специалисти имат различен поглед и когато той се обедини, така, точно така. Ефектът е желание. Като възглед на програмата, крайната цел, предполагам, че тоталното изчистване от всякакви психоактивни вещества. Така ли? Точно така, да. Тоталното отказване от алкохол, психоактивни вещества и хазарт. И друг възглед има. Крайните етапи от лечението при нас са да се разпознава зависимо от поведение. Така. Кажи сега как се разпознава, как го правите това? Да. С какви методи го постигате, как помагате на хората? Може би ще е интересно за нашите зрители да опишеш един ден от програмата, горе-долу, как протича, какво се случва. Деня е изпълнен с... имаме три групи в центъра. Имаме време отделено за писане, за четене, за индивидуални консултации. Понякога имаме групи на различни теми.
Другото време вече е изпълнено с... Дай ми пример за какви теми. Теми, свързани с възстановяването. Темите обикновено са теми, които назряват от, може да от миналия ден, може да нещо, което е актуално за групата в момента. Някои от темите са въпроси, свързани с социализацията след това. Важен етап, много важен етап. Да, имаме групи, които са свързани с групи, които са само за мъже, само за жени, понеже програмата ни е смесена, от смесен тип. Опитваме се максимално да мимикираме света навън. Нали? Средата е защитена, но не е стерилна. Да, максимално наподобява реалния живот. Максимално наподобява реалния живот. Една от разликите с, може би, с повечето програми е, че ние се намираме в града. Това не ражда ли повече рискове? Или от друга страна пък хората се изправят пред реалните така изкушения на проблема? Да. Твоите наблюдения? Да. Има си и плюсовете, има си и минусите. Не. Помага за социализацията след това. Имаме хора, които са преминавали лечение при нас, които живеят близо до центъра. Да, има хора, които са буквално на същата улица. Верно. Да. Това не ги ли дразни така малко, не ги ли изкушава или пък ги прави по-силни, може? Еми... смесено е. Да. Понякога ги изкушава, понякога ги прави по-силни. Ако човек има желание, той ще се оправи. Без значение. Това ли е в основата на успеха на едно лечение? Желанието на самия зависим или е съвкупност и от добрия пример, който ще му се даде, от добрата терапия, от добрата система? Защото нали, в нашото предаване аз говоря много за това, че е нужно и така добра система, за да може човек в много ранен етап да може да получи качествена помощ. Но така, твоето не е какво е? Какво е нужно? Кое е в основата на успеха за една рехабилитация? В началото всички хора постъпват притиснати с поставени условия от семейството. Mm-hmm. Така че за желание в началото аз не мога да говоря. По-скоро няма. По-скоро няма. Желанието, дори да има такова, то е недостатъчно да се постъпи на лечение и да се започне лечение. Нали, обикновено желанието е да се хвали малко прах в очите на близките, да се прости за пореден път. Или по-скоро човек, който има нужда от лечение, да постави условия на близките. Mm-hmm. Нали, постъпих, пробвах, лекувах се тук ден, два, седмица и не стана. Така че в началото това, което правим е работим с близките. Щях да те питам. Да. Ако ще продължиш мисълта, да. Добре. Така че съвкупност. Началото е малко по принуда. Нали, желанието идва така от нашия опит около втория месец. Тогава идва желанието за лечение. През този период обаче какво правите вие като програма? Как помагате на човека да изгради мотивация в себе си? Да. Така вярване, че може да се справи, че има проблеми изобщо, защото повечето от зависимите, ти отличен така, от професионален опит, знаеш, че това не е лесен процес. Те отричат, че имат този проблем. Да, първите два месеца при нас, казвам средно, са свързани с това да помогнем на човек, който се лекува, да осъзнае, че има проблем. И те са буквално свързани с осъзнаването. Насочваме групите, насочваме темите за разговор. Така, по-скоро хората, които са от по-дълго време там, да споделят свой опит, да споделят как е било за тях през първите месеци, какво са осъзнали тогава, какво се случило с тях. Просто да се види процеса. Да. И свързваме с различни писмени работи, разбира се, нали, свързани с нашия модел на работа. Отношението на екипа към хората, които са на различни етапи, хората, които са в началото, е малко по-различно. За мен това е едно умение вече на екипа да знае човека от срещата на какъв етап и какво може да чуе. Така. Да. Така че е свързано и с екипа. И това, което попитат ти. Спомена семейството. Аз и в нашата работа и по принцип работата са зависими. Ролята на семейството е изключително важна. Какво правите с семейството? Как работите с семейството? Подготвяте ли семейството евентуално при завръщането на участника в програмата за някаква промяна в отношението? Или въобще ролята на семейството каква е? Семейството е ключа към възстановяването. Дори първоначалните срещи с семейството. Аз много често семейството
казва, ако го доведем, може да го убедите да се лекува. Знаете, някакси искат да. Програмата да свърши тази работа. Да, малко да. Програмата да свърши, аз обикновено казвам, че няма как ние да го направим това нещо. Дори най-добрият специалист не може за половин един час да убеди някой да се лекува. Ако семейството не постави ясни условия. Няма как да свършите тяхната работа. Няма как, да. Има. Затова обикновено правим среща с семейството и на една-две срещи. На тези срещи ги обучаваме, образоваме, споделяме наш опит, даваме насоки как да се действа, за да се постъпи след това на лечение. Това за мен без тази част е невъзможно. Нали? Иначе постъпването става на сила, човек, който се лекува, поставя условия как да се лекува и лечението става много трудно след това и невъзможно. Така че семейството играе важна роля за постъпването и след това целият процес. Правим групи за семейството веднъж месечно в центъра. Някои пъти на седмица се чуваме с тях. От нашия опит знаем, че това, което правим, винаги може още в работа с семейството. Винаги може още, защото дори след много разговори, след много срещи, се наблюдават едни и същи грешки от страна на семейството. Кои са най-често срещаните грешки, които прави семейството? Омаловажаването на алкохола. Много често. Много често семейството подстрекава дори или предлага алкохол на някой, който се лекува от зависимост към опияти, да кажем, защото е празник, защото е нова година, защото да. Има някакъв повод. Живеем в държава, където бирата не се смята за алкохол. Или различни коктейли с малко като цяло алкохол, като че в България не се смята за нещо проблемно, нали? Да. Така, си има така да. Традиция малко, едно битово пиене. Mm-hmm. Но, добре, а колко време протича програмата? Има ли някакви етапи? И кога може да кажеш, че един човек е успешно преминал една рехабилитация? Когато приключи или има някаква проследяваща фаза след това. Кога е излекуван един зависим? Лечението при нас е между 4 и 6 месеца. Понякога продължава и по-дълго, но не, под 4 месеца не слиза никога. За проследяване и за успешно завършване, ние си имаме критерии, които наблюдаваме, нали, свързани с всичките етапи. Да кажем това, което казах преди малко. Първият етап е свързан с осъзнаване на проблема. Първите 2 месеца ние имаме критерии, които следим, и за да знаем, че това нещо е постигнато. И това вече е свързано, нали, това е чисто терапевтично. Да, да, това да, да. Свързано е с комуникация между екипа, неща, които обсъждаме на екипни срещи или просто работата с самия човек. Така че всеки етап е свързан с критерии. Критерия за успешно завършване е когато са минали предходните етапи, критериите са постигнати, и виждаме промяна в поведението. Имаме доказателство за изграден така, за по-здравословни отношения с семейството също. Всичко е свързано с промяната. И ти знаеш, когато не спираме до там, че спирам да употребявам и вече съм променил достатъчно, за да... Обаче, виж, има една такава стигма, ти си наясно с това нещо, че някакси в общественото съзнание битува една стигма от типа веднъж зависим, завинаги зависим. Няма оправи от това нещо. Да. Предполагам, че ти не вярваш в това нещо и самата ти работа е доказателство, но как как се справяте с чисто социалния елемент, когато хората излязат, продължават да се събират под някаква форма или... Как поддържат възстановяването, така да го кажем? Защото идва момента, в който човек приключва програмата, излиза, прибира се вкъщи и какво следва? Всичко пада на неговите плещи, той трябва сам или не е така? Или... Ако се върнем към стигмата, веднъж зависим, зависим завинаги, е така. Зависимостта няма излекуване. Има лечение. Към самото вещество, Към самото вещество, да. Ако един човек, да кажем, който има проблем с алкохола, не може да пие контролирано, няма, поне аз не познавам сила на земята, която да го научи да пие контролирано. Тоест контрол е невъзможен. Не можеш да контролираш употреба. Нещо, което излязло извън контрол. Защото говорим за заболяване.
Това не означава обаче, че той не може да функционира в обществото. Нали, както да кажем един човек, който е алергичен към нещо или кажем, има диабет. Примерно, да. Не може да функционира в обществото. Това не означава, че човека с че зависимия трябва да говори само за това нещо. Нали? Лечението при нас е свързано с това той да изгради умения, как да търси помощ, да изгради нов начин на справяне, различен от нали, този който е имал, който го кара да употребява алкохол. И това не винаги е лесно, обаче. Плам, че е свързано с промяна на навиците, с начина ти на мислене. Нали? Точно така, да. Срещаш ли съпротива от страна на участниците? Огромно. Какво се изразява тази съпротива? Защото аз не вярвам всеки един от тях да казва, ми добре, айде сега ще се променим, всичко тръгва, нека си пометим масло. Не е така. Да. Нали? И това е до един момент. Нали, доверието и желанието. След това вече, така след един определен период на лечение се забелязва това, когато нещата са разбрани чисто интелектуално. Нали, когато материалите са прочетени интелектуално, когато така има едно аз знам, но поведението не съответства на това. Да, той четат и да. Казват някакви неща. Да, пък в свободното време се държи по малко по-различен начин. Да. Така че през по-голямата част от престоя от лечението ние се борим с поведението. Mm-hmm. Да. И това го прави малко по-трудно. И това прави, защото много често това нещо се неглижира. Има ли хора, които в един момент казват, аз съм готов, нямам нужда от вас, знам как да се справим и да си тръгам? Има всякакви хора. Mm. Има обичайно тези, които го казват това нещо, се връщат. Те обратно. Се сриват. Сриват си, има други, които не го правят, които остават чисти. Има хора, които не завършват и остават чисти, има хора, които завършват лечението и започват пак. Но шансът да останеш чист е по-голям, ако завършиш програмата. Mm-hmm. И опасността да се върнеш обратно към употреба е по-голяма, ако не се завърши програмата. Колко време на практика работи и съществува? Жива вече колко време сте активна програма? Да. Започнахме като 5 годишен проект. Mm-hmm. Сега мисля, че сме някъде на 80% сме го изпълнили това нещо. Mm-hmm. Функционираме някъде жива съществува от 4 години. Така? Близо 4 години. Има ли някаква статистика, която вие правите за хора, които са преминали през центъра? Си предполагам, че водите някаква такава. Да, да. Като са, да. Да. След завършване на програмата ние предлагаме подкрепа. Mm-hmm. Това е... Какво се изразява? Посещаване на групи за последващи грижи. Утре има така в събота. Два пъти месечно. Срещаме се... Вече малко отношенията ни се променят. И малко сближаваме се с хората, които са завършили. Те се изкачват така малко. Ставаме малко по-близки, да. Понякога ни канат на... Ходим на рождени дни, ходим на... Екскурзии си организираме. Ходим на излет или риболов или нещо такова. Така че водим статистика, да. Която се променя. Разбира се. За момента някъде 8 от 10, които завършват лечението си при нас, остават чисти. За момента. Да. Не мога да те питам и за така чисто социалния аспект на нещата, защото в нашето предаване, освен че обръщаме внимание на самия проблем, обръщам внимание и на това как държавата третира този проблем, защото все пак сме части от някакво mm-hmm. цяло. По някакъв начин институциите помагат ли ви като програма или по-скоро не? Или пък не разчитате на институциите? Твоите впечатления какви са? Имаме... Това е опит, вашия опит. Поддържаме контакт с институциите, най-малко с тези, които отговарят за това ние да съществуваме. Да. Но като, така, като помощ имаме подкрепа. Има много добри специалисти в институциите, в държавните институции, които, mm-hmm. нали, които искат да помагат и имат желание. Mm-hmm.
като навсякъде има хора, които пречат. Които... Съжаление, понякога като че ли са повече, да, но да, има добри специалисти, предполагам, че има и такива, които са вещи в темата. Да. Какво ти е мнението, все пак, като човек, който професионално се занимава това, с така нареченото метадоново субституиращо лечение, като възглед? Да. Лъжен съм да питам, питам всеки участник, какво мислиш за това? Това като ръководител на програма, която се занимава с промяната на хората. Да. Какво ти е мнението? Метадон е нещо, което е много трудно да се спре. Това не се казва много често, обаче. Не се споменава да. От хората, които практикуват това, че всъщност това е нещо много трудно за спиране след. Там навика изграден и е много дълбок. Навика на употреба. Всекидневната употреба, ходенето, взимането на метадона. Употребата, смисъл. Това не е ли всъщност е независим лайфстайл? Нали? Той човека си продължава да си поддържа независим начин на поведение. Зависим съм от това, че не мога да се справям без помощта на вещество отвън. Не мога сам. Така е, да. Така е. Така е. Пак е помощно. Хората, които спират, обикновено откъсването е толкова дълго понякога, да кажем 5 или 10 години е приемен метадона, че след това промяната, която трябва да настъпи, е огромна. И много тежка. Направо невъзможна. Да, много, много тежка. Така, на практика. Така хората с метадон са ни от най-трудните хора за лечение. Така и моите, така и нашите наблюдения като програма са същите. Така, интересна тема друга за говорене повече, отколкото за разбиране според мен в публичното пространство е така наречената легализация на тревата. Какво ти е мнението? Въобще възгледа. Спекулира се според мен, нали, подмяната на това, че се говори за трева, която има уж медицинско приложение, но пък виждаш ли, хората, които пушат трева, не са болни. Нали? Те хората, които експериментират с трева, не са болни. Но въобще този вид говорене, какво смяташ по този въпрос? Тревата, какво е мястото? Е в нашото разбиране, нали? Не е общо популярното, но все пак хора, които работиме директно с хора, които са зависими, виждаме, че има връзка между пушенето на трева и употребата на други вещества. Ти, какво е твоето мнение? Като човек, който се занимава с лечение, аз съм против легализацията на тревата. За мен тревата в момента е много опасна. Имаме хора, които се лекуват, които са пушили само трева през живота си и са с опити за самоубийство зад гърба си. И с ужасни депресии, които са буквално са забрали да пишат. От пушене на трева само. Тревата в момента е много по-различна от тревата, която беше преди години. Тя е синтетична и е много опасна. Нали, когато някой родител се обади и каже, синът ми пуши само трева, примерно, винаги ми е на езика да каже, ако трябва да се... Сигурни ли сте, че е само трева? Нали? Да, сигурни ли сте, че е само трева, но ако трябва да се сравня... Сега, нали, ние говорим за работа с хора, които употребяват до някаква крайност. Нали? Така че всички са трудни за лечение, но ако трябва да се избира между, да кажем, алкохол и трева, алкохол е доста по-лесен за лечение, отколкото тревата. Нали? И това, което съм забелязал, е, че много по-трудно може да убедиш някой, който е млад, на 18 или на 20 години, че има проблем с тревата или някакси... Естествено. Да. Тя и масовата култура е такава, че навсякъде се внушава, че това е нещо безобидно и нещо... Нали, на практика. А и винаги води безвредно. До нещо друго след това тревата. Почва се от там. Да. Не е само въпрос на време, докато пробваш и нещо друго. Добре, така вървим към финала на нашия разговор. Искам да ти попитам, като през твоя поглед на човек, който работи с лечение на зависимости, къде се корени проблема според теб? Кое е, освен това, желанието на самите хора да употребяват, но семейен, социален, психологически, какъв извод стигаш ти като човек, който се занимава с това? Къде откривате причините за това най-често? В семейството или не само? Комплексно е и е трудно. Доказано е, че един на всеки 10 е предразположен към зависимо поведение. Сега, че семейството понякога спомага това нещо да се развие, е така. Но не е само семейството. И в обществото,
и в хората не са информирани. Нали? Мисля, че при нас няма култура за лечение, също и за търсене на такъв, на такъв вид помощ, mm-hmm. когато още в зародиш. Обикновено близките или близките се опитват да надяват се, че един ден ще се събудят и всичко ще се оправило. Нали? Не се вярва. Да. Нещо, което съм казвал и споменал по традиция, хората, които последни разбират за това, са родителите. Защото тях просто не им се вярва, че това е така. Последни преди зависимия. Да, преди, да, да. Последни след него. Да, преди. Преди него. Последният е той. Последният е той, да. От околните са те. Добре, аз ти благодаря за този разговор. Беше ми изключително интересно, приятно. Надявам се на нашите зрители. Ще следим дейността на програма Живе за напред. Различни инициативи. Ако има, разбира се, и нещо, очаквам да ме потърсиш. Разбира се. Можем да отразим. Ние, уважаеми зрители, ще преминем към следващата рубрика със следващите гости. Рубрика «Цената» с едно видео, един кратък репортаж от проведената футболна среща тази година между програмите за рехабилитация в България. Футболен турнир, проведен в столицата, показа, че зависимостите могат да бъдат излекувани успешно. Организатор на мероприятието е терапевтичната общност «Ново начало», която използва спорта като част от лечението на пристрастяването към наркотиците, алкохола и хазарта. В състезанието се включиха отбори от терапевтични общности от цялата страна. Това е ежегодно събитие, организирано от програма «Ново начало», съвместно с програма «Реванш». Това е една руска програма. Аз мисля, че тази инициатива има не просто спортен характер, тя има изключително социален характер. Първо, защото се срещат различни програми и всъщност виждаме, че традициите на рехабилитацията в България се развиват. Все повече и повече програми има, които помагат на хора с такъв проблем. Ние целим да покажем първо на самите хора, че те не са по-различни от всички останали. И второ, да покажем на обществото, че този модел е успешен. Защо сте избрали точно това име 4-0 за хората? Защото е четвъртият турнир, който провеждаме между различни терапевтични общности в България, които се занимават с лечение и профилактика на хора, страдащи от проблема на зависимостта. Целта е да покажем на зависимостта, че ние сме здрави, че сме победили и че може да продължим без да употребяваме алкохол и наркотици. Спортът е съществена част от лечението на зависимостите. Спортът е здраве, спортът е едно от основните неща, които помагат на здравеенето на наркозависимите. 5-6 години ние активно прилагаме като част от терапията спорт и успеваемостта не се е покачила на всичките терапевтични общности, които ги виждате тук, не се е покачила много. Казвам здравей на Григор Михнев от «Ново начало», Ники Диков «Реванш» и Иво Петров «Ново начало». Всеки един от вас е бил гост в моето студио. Така, ще говорим за футболния турнир, който се проведе 2 месеца назад. Няма значение, сега го отразяваме. 4-0 за хората, нали така? Да. Ники, ти носиш нещо като статистика. Дай да кажем какви са данните. Четвърти пореден футболен турнир. Разраства се, това, което и аз забелязах. Повече програми, по-интересно. Т.е. това става една традиция, което е страхотно. Но все пак, да се върнем и да кажем на нашите зрители. Каква е целта на този турнир извън футбола между самите програми? Това е социалната цел. Какво целим? Запознаване на програмите една с друга? Аз мисля, че главната целта е, че трябва да обединява всички програми тук, на територия на България, споделими със своята опит между другите. Да. Защото няма една уникална програма и една програма подпомагат за един човек, точно, друга програма подпомагат за друг човек. Не може човек. Една програма да помогне на всички, да. Има нужда от единство. Така. Да, и трябва единство и не трябва да правим пречки друг за друг. Така, съгласен съм. Това е и целта на предаването. Да. Точно така. Така. А тази статистика какво включва? Може ли да кажеш? Да, аз мога да кажа, че през първи турнир общата беше
52 човека, а за последен турнир сега 98 човека, примерно 100 човека. Двойно повече? Двойно повече, да, за 4 години. Браво. И много радва ми се, че присъединят към тази инициатива Столична община, например. Поздрави за Столична община, адмирации за това. Да. БФС-то в продължение на няколко години подкрепа това е събитие. НЦНЕ, Национален център за наркомания. Тоест институциите, които трябва да подкрепят, подкрепят в случая, което е добър знак. Да. Григор Михнев. Да. Стура, мисля, че вас се познаваме. Нали? Да. Ми сме се виждали вече. Ново начало, но ти си и съорганизатор на този турнир. Какво можеш да кажеш от твоите наблюдения? Как мина турнира? Как протече? В сравнение, това ми направи страхотно впечатление, двойно повече участници. Тази година имаше двойно повече като посещаемост хора на турнира и мога да кажа, че организацията тази година беше по-сложна от миналата и и общината се включи. Отделно, искахме да го развием малко този турнир и беше по-трудно за организиране и това е една от главните неща, които за следващия турнир, който ще се проведе 2018-та. Така казваш, малко имаш предвид финансово трудно или организационно? Организационно трудно. Повече хора, повече място, сигурно повече време. Повече място, повече време. Така и ние с Николай това обсъдихме, че просто ще трябва, вече, понеже се разрастваме, да имаме организационен екип, който да... С какво може да помогнете институцията? Да използвате възможността, че се... Имате ли нужда от някакъв вид подкрепа от страна на институциите, освен чисто партньорство, но все пак организационно, по какъв начин може, да кажем, Софийска община да се включи? Нека се обърнем към тях. Ами те се включиха тази година доста добре, осигуриха ни охрана на мероприятието от общинската, дори може да ги помолим за до година, ако могат и медицински лица да ни осигурят. Защо не ги помолим? Мисля, че няма причина. Ние говорим с тях сега януари месец. Ако имаме възможност да включим турнира към инициативата София 2018 Европейска столица на спорта. Самия турнир и да бъде като част от тази програма, която по този начин ще ни даде една съвсем друга светлина и ще можем така да поканим и нашите европейски партньори и приятели, такива организации подобни на нашите. Дай Боже, това да се случи. Ще се борим за това да се случи. Да. Извън чисто организационния обаче характер, все пак ти като консултант, човек, който работи с зависими, как виждаш мероприятието? Как се отразява чисто терапевтично на хората, които се включват, на самите зависими? Какъв е ефекта? Да го погледнем малко. Все пак това събитие за хората. Това събитие за хората, които участваха от нашата общност, първо беше едно чакано събитие, след което беше беше един празник за тях, защото това събитие не свършва само с футболния матч, с последния съдийски сигнал. То продължава ден-два да се отразява в душата на всеки един. Говореше се за кой какви неща е можел да направи, кой какви грешки е допуснал. Това е една база за сравнение, която ние използваме в нашата общност. Един анализ, който всеки трябва да направи, след като е изминал деня му. Какво е можел да подобри, за да може да го приложи в следващия ден. Следващия ден, когато дойде, да не си повтори грешката. Това е една така основна линия на философията на програмата. Да, самокритичност така към самия човек, което всъщност е част от неговото развитие. Страхотно. Специално за нашия отбор всички бяха много така ентусиазирани, и имаха желание да победят. Това да станат първи. Те имаха победи на турнира, но не станаха първи в турнира, което така отвори една, да го кажа, терапевтична врата
в тях, нали, да видят, че нещата, които си мислят, че могат да станат, нали, трябва да положиш усилия, за да се получи това. Нали, което е точен аналог и сравнение с лечението на зависимостта. Защото всеки казва, да, аз се справя, аз мога, но изведнъж нещо се случва и той не пак употребява. Нали. Ето това и такива препратки правихме след турнира, чисто терапевтично. В и твоите наблюдения, все пак в Русия тази традиция от повече време, отколкото при нас. Подобен ли ефект е върху тамошните организации, зависимите в едно такова мероприятие? Да, аз виждам подобен ефект и ние видяхме хубави резултати за тези 4 години и ще видим перспективи за това и като една мисъл, че следващата година направим това е събитие за 2 дни и в първи ден направим може би някаква круглата маса за специалисти и направим... Да, би било добре да се обърнем. Да. Поканим доктори, лекари, психологи, така. Мисъл, че трябва да направим една гореща телефонна линия преди този събитие, може би за 1 месец. И всички могат да звъна на тази линия и да получват помощта и може би насочване към различни програми. Така. Искам да се обърна и към другия участник тук в масата. Това е Иво Петров. Здравей! Здрасти! Ти си бил също наш гост, Иво Петров, който е човек, който преодолял собствения си проблем, който помага в момента на други зависими. И друго какво? Какво се случва с тебе, да кажеш? Ти беше и участник в самия турнир, разбира се, но преди това, как е живота? Какво се случва с живота тебе? Живота труден, но по-спокоен някакси. Намира се твоето място в... Трудно ми е все още, защото не съм свикнал, нали, да живея такъв начин на живот, и, но пък ми харесва. Uh-huh. Харесвам си живота в момента такъв какъвто е. Ти си чист от колко време? Близо 2 години, 18 месеца. 2 години. Работиш? Да, работя. Съчетам... Части от програма ново начало си? Да, съчетам качването в ново начало с работата. Uh-huh. А за малко за този турнир, ти като участник, все пак ти беше така, главните голмайстори, нали, в отбора на ново начало. Подобен ли беше ефекта, който те описват върху тебе и така наблюдението върху другите зависими? И защо такива инициативи трябва да съществуват според теб? С какво са добри такива инициативи? Ами аз за втора поредна година участвам в този турнир. Миналата година за пръв път участвах. И аз понеже не знаех, че има толкова много общности, които работят, нали, с зависими, че толкова много хора са на лечение. И за пръв път миналата година, когато участвах в турнира, видях на едно място доста хора, които имаше, нали, хора, които са резиденти в защитени жилища, хора, които са на дневен център, хора, които са от по-дълго време чисти. Да. И това лично на мен тогава ми подейства мотивиращо, нали, да видя толкова много хора на едно място с една цел, всичките, нали. Иначе турнира, както е полезен, нали, така и за нас зависимите, така и дава, може би, някаква яснота на обществото, че има справяне с зависимостта. Да, така е. Дава се пример. Да, които нямат информация, нали, все пак, че е възможно лечението. Това е въпрос към всички ви, така, нали, всеки може да се включва в разговора, но това ли е, което липсва според вас в България, като подход, липсата на информация ли е в основата на затруднението? Защото от една страна имаме наркотици, насякъде всичко е залято с наркотици, за лечение не се говори, нали, някакси това като че ли е някакси на по-заден план, или не е така? Кое е проблема според вас? Да го погледнем и така. С подобни инициативи, разбира се, ние правим възможно нещо друго, да докажем, че първо проблема е преодоляем,
че може човек да излезе от капана на зависимостта, че вече не сме единици, а са все повече и повече хора. Но все пак, така, с това предаване и с вашите послания целим да запознаем хората със същността на този проблем. Какво е да си зависим? С какво е важно това нещо? Аз първо искам да кажа, че това, че един човек е зависим, той не трябва да се срамува от това нещо, че е зависим сега. Точно така. В крайна сметка и аз съм минал през тази мялачка, така да го кажа. Нали. И какво ти костваше на тебе това нещо? Това е дълга тема на разговор. Въпросът е, че съм се справил с това нещо и че това съществува в нашия живот. Нали. Много хора така това нещо не го вярват и тази инициатива е точно за това нещо. Общо взето голямата идея е да може да се тръби, че много хора се борят с това нещо и че няма нищо срамно в това. Ти да си попаднал, защото това не е по собствена воля. За съжаление, това обаче никой се срама не... малко според тебе. Не идва ли от самото общество? Не като че ли да. Има така тази стигма, да. Така да се говорят, нали, с предния гост говорихме за това. Да. Един път зависим, завинаги зависим, нали, няма спасение от това нещо. Спасение има от това нещо. Да, нали, Сашо Илиев така каза, че нали, ние като общество, нали, нямаме още тая култура на лечение. Аз леко мога да коригирам това, че имаме напредък в това нещо. На мен ми се струва така. Защото... 10 години назад какво беше и да. Какво е сега? Аз преди 10 години, преди 17 години така ми беше първото лечение, опит за лечение. България тогава нямаше нито една програма. Факт, така беше. Сега са над 18 програмите в България, които се занимават с да помагат на хора, които са попаднали в този проблем, които от своя страна така информират обществото, да. Като тяхна мисия, както и на нашата програма, мисията е да информираме обществото, че изход има, че начин за справяне има. И така в един преходен период мога да кажа, че се намираме към това нещо. Нали? Да. Трябва да навлезе още малко в долната граница на хората, нали така, по-ранна възраст да се информирани с този проблем. И като програма заедно правим и такава инициатива, и чисто превантивна работа, да запознаваме младите хора из цялата страна да, с това. Рисковете, което също нещо много важно. Твоето мнение, Ники, какво е по този въпрос? Мисля, че това е много хубава инициатива, защото общество трябва да знае повече за зависима и за изход от зависимост. Така. И също подобни инициативи дават като менторство, да. Защото младеж има нужда от менторство. Защото, и пример да види да, човек, да пример, който се справя. Защото законите са не работят. Така. Ще да те питам, в Русия този вид дейности срещат ли повече приемственост? Така, да кажем от популярни личности, от политици, артисти, музиканти, така, подкрепят ли повече ваши инициативи? Защото нашите като че ли в България малко нещо ги мързи, така, малко или няма ги като че ли толкова много. Не са активни. Виж, ако правят някаква кампания за нещо, се включват всичките. Ама, винаги съм се чудил, защо някакси не се включват към подобни инициативи, така, по-активно. Та в Русия, да, как стои? Сега в Русия известни хора повече включват в тази дейност, защото те също вдъхновяват да. От хората, които спра с наркотици. Те виждат в тези очите да. С много сили. Така. И сега и политици също участват в тази дейност. Предишна една акция от една руската организация участват глава на МИД. Сергей Лавров. Той е много висок човек, но той участва в терапевтичен лагер. Сергей Лавров е пред външния министър. Да, да. Това е световна фигура. Световна фигура и той са... И то политик от много висока класа. Да, и той участва в терапевтичен лагер. Това е много хубаво. Ето да слушат и нашите политици. Да. Това е добър пример. Твоето мнение, Иво, така, в този контекст на разговора, какво е нужно според тебе още за се развива в България подобен вид инициативи, обществото, отношението на обществото към този проблем.
Какво е нужда според теб? Може би да не се заклеймява толкова, нали, употребата, така. Нали, че има такова лечение. Да има повече разбиране, да, към хората. Да, да, да. Да са по-толерантни, нали. И другото, което е, нали, може би от управляващите, нали, аз защото не знам да има някакви програми или нещо по някакъв начин да подпомагат. За жалост, такива, няма. Такива програми, нали, които се борят с, които работят с зависими. Да. Добре. Някакви финални думи, които искате да отправите към зрителите на предаване Рай или Ад в този контекст? Ако има такива, искате ли нещо да кажете? Ами аз искам да кажа за турнира, че това си говорихме отвънка с Николай, че вече сме доста вдъхновени, понеже 4 пъти се случва това нещо. И имаме въобще от статистиката, че се увеличаваме и така имаме надежди много за следващия турнир, нещата да се получат доста така по-добре, да го направим двудневен, да направим тези семинари терапевтични, обмяната на опит, да успеем да съберем вече още повече организации и така. Развитието идва с опит. Развитието идва надграждане, с опит. Надграждане, така ли е и с възстановяването ли е така? Да. Учиш, надграждаш, учиш, надграждаш. Опит, грешка, опит, грешка. Добре, сега като гледаш назад така към грешките, които си правил, какво си казваш? Какво си казвам? Така си... Че съм мислил много повърхностно тогава, може би. А като помагаш сега на други хора, които правят същите грешки, те какво ти казвам? Когато ти им кажеш, ей, виж какво, аз съм бил като тебе. Те ми отговарят напълно по начина, по който и аз тогава съм. Не вярват, не? Да, не вярват. И понеже аз отличен опит, нали, знам, и аз съм мислил като тях и хем раздразнение събужда в мен, хем разбиране, защото се препознавам, нали, да. в тях. Вижте какво нещо е, но все пак личният пример си остава личен пример, защото тогава нещата, които казваш, които правиш, идват от твоя личен опит. Така, уважаеми зрители, това беше всичко за днешното предаване. Рай или Ад, останете с програмата на телевизия СКАТ и до следващия път. Приятна вечер!